фотозаснемане с специализирана филмова техника и кристален звук. Ние работим с всички познати формати като HD, Full HD, 4K и 6K. Имаме широк набор от най-новото и високотехнологично оборудване като роботизирани камери, дронове, слайдери и кранове, механично, моторизирано и софтуерно стабилизиране на картина. С близо 10 годишен опит в работата с видео и аудио файлове, професионални софтуери за обработка и специални ефекти, ние предлагаме и за нашите колеги. Монтаж на суров видеоматериал, видеоуроци по фото и видеообработка озвучени на български език, както и готови слайдшоу и цветова корекция на картина. За повече информация, контакти и цени, посетете нашата страница във Facebook.